Дим Дончо, искаме фейс ревю! Това са фейскам. Въпрос. Защо не си показваш лицето? Ще правиш ли фейс ревал? Фейс ревю на 30 000 абоната. Това са направи фейс ревю. Сега, благодаря за 30 000 абоната. Това значи супер много за мен. Може би 20 000 в TikTok, обаче там не ги следя толкова активно, но ако сме ги стигнали... Да, реших да ви изненадам по случай 30к да направя някакъв фейс ревю, който да е някакво по-лоу-ки, но в същото време някакво не много по-лоу-ки, защото съм на едно от най-красивите места в града. Защото не можех да го направя вкъщи, брат, много е мързеливо. И да, това няма много смисъл. Но, не знам какво трябва да говоря на едно такова видео. Good question. И главно сте ми задавали 3 въпроса, на които ще отговоря днеска. Първият... В коя планета живеем? А. Земя. Б. Слънцето. С. Марс. Д. Николай. Шега от Българ. Николай. Втория е... Кога ще има книга ревю? Не ми пращайте коментари. Това ще е първият и последен епизод на книга ревю. Направих и такова. Третия въпрос е защо въобще се занимавам с YouTube. Всеки път, като направя някакъв Q&A или просто въпроси и отговори, това е главният въпрос, който ми задавате. Що го правиш това, нали? Тъп ли си? Да, винаги съм обичал анимации. И все още го правя. Но някакво малко трудно да си намериш хора IRL, с които да говориш за това. Особено като си някакво на 16. И аз все пак, нали, до някъде израснах в интернет. Нали, преди това съм се опитвал да съм аниматор или коментар ютубър, но за това не говорим. Хей, тук съм аз! Това не е честно! Нищо в живота не е честно, идиотата. В момента, в който почвам да се рекламирам мазно, защото видеото е по-голямо. Първо, абонирайте се за втория канал и за личния ми TikTok, където скоро ще почна да качвам детска порнография. Моля? Какво каза? Абе, ми има ре, брат. Как мога да се подиграваш на Дим Дончо по този начин? Ти нормален ли си? Не знам доколко ще ви харесат, обаче съвсем скоро почвам да качвам неща и там. Нали, като те поканат на нещо такова, просто не мога да кажеш не. Трябва да благодаря ви за всичко. Това ще трябва да го приключвам по-бързо, защото ще ме излезат комарите. Обаче да, много сте готини и чао. Just